Айде, госпожо, да имаш има за закуска. Здраво, здраво! Отиваме към Центъроли, не знам къде. Дождо спре най-накрая. Леко да се не лъзнеш. И тук се откри някаква страшна красота. Добро утро на всички. Как сте? Починахте ли? Беше жена, видя ли? Добре. Сега днес се отправяме към хотел Юник, който видяхте вчера. Вземаме остатъка от групата и отиваме към кея на Охридското езеро. Там ни чака нашия екскурзовод Любчо, който ще ни направи една хубава пешеходна разходка, ще ни разкаже повече за самия град Охрид. След което ще имате и малко свободно време. Хората, които вчера питаха за корабче, ако преценят, че днес студа няма да ги оплаши, гледам, че езерото е спокойно, може и да си организират нещо допълнително, ще имате предостатъчно свободно време и за това. Тези, които не искат да се возят на корабче, ще им покажа къде може да хапнат охридска торта. Така. Който не иска корабче, ще яде торта. Това е. Така, днес в Македония също се празнува 1 май. Повечето магазини не работят, но това е положението. Какво да правим? Утре ще работят, ама ние сме в Албания. Добре, тези, които не са в Албания, да, ще работят, да. Ето в момента от ляво може да видите крепостта на цар Самуил и самия град Охрид. Естествено с македонското знаме крепостта на Самуил. Да. И така. След като свърши свободното време, мисля, че вчера ви казах 2 часа, ще ви покажа къде се събира цялата група. Всички, които са за Свети Наум, ще чакаме там, след което ще вземем местния екскурзовод и ще направим разходката до манастира. Прецених, че най-добре билайните избори да отпаднат за днес, а да са последния ден, защото цялата група няма да е с нас и не е коректно към останалите, които няма да идват до Свети Наум, да пропуснат билайните. Така че ще го направим последния ден. Взимам ви пак така от хотела, ще дойда сигурно с хората, ще вземем тези от Юник, ще завъртим към биляйните избори, ще направим беседата, ще ви разкажа за изборите, след което ще се отправим към Битолия. Смятам, че така е най-добре за всички. То сега не може да дължим хората да ходят някъде, където не искат. Затова мисля, че така ще е най-добре. Добре, това е 2 часа, да не забравите. Там, където сега ще се срещам с местния екскурзовод, аз ще ви кажа кой е най-големият ориентир. Да ни чакате, за да може да сме точни. Моля ви, бъдете точни, защото другия човек, който ще ни води към Свети Наум, има и други групи, не сме само ние. Знаете, местни колеги са, ако съм само аз, може, нали, няма никакъв проблем да се закъснява с 5 минути, но когато гониме време и задържаме другите колеги, не е много коректно прямо тях, така че нека и за утре да сме изключително точни, защото пътят е доста дълъг до Албания, не е малко, знаете, целият ден ще отнеме за хората, които ще пътуват, за другите ясно да имат свободно време. Но моля ви, бъдете утре още по-точни.
Отвориш ли тишината? Къде? На Албания. Не знам да ви пише, защото нали, че искат на границата бройка хора за това. Лъжим там с... А? Се разходите, добре? После това ще ни чака някъде тук, на тази бензин. Чакайте, ще изходим. Там някъде близко ги вез. Там. Поградец. Да, Уебет. Ти си само за снимка. Ма само за снимка си. Се плаши. И само за снимка. Чакай само да го снимам. Да. Не бягай, не. Не стой избегателно. Скочи ли? Не бегай. Да реши да ни захапе. Сигурно една крепостта Чодина, не знам. Бориската е турила качулката. А? Ни чуе, ни види. Големи дъски.
И се качва на колата и изчезва. Естри тръгнеше, пуснал филм. Да. Не може у неделю вилета, не разумеш. Вино, да. Evet. Kim kaldı burada? Добар ден. Добре дојде. Добар ден. Български интересант. Така, Љупчо Куртелов се казвам. И денеска и јутре, нели, сме заедно в Тирана. Това е горе-долу центъра на Охрид. Площада Свети Климент се казва. Виждате и паметника на Свети Климент. И след това, когато имате слободно време, като завършиме с обиколката, в продължение чаршията, пешеходна улица. Там са магазини, рестораните са тука. Първо да ви ориентирам, после по съществото. Тука сега не се вижда позади тая зеленина. Има супермаркет, ако некой иска да пазари. Рамстор се казва, след него има още един. Там може в денари и с карти. Иначе всекъде с евро. А за Албанија треба ли пари да сменјаваме? Не, Албанија не треба. И са там са што? Евро? Евро, да, може. Като пазарите може да ви върнат леки, но за това утре ще говорим. Любчо, само да преди да продължиш нещо да им кажа аз, да не забравяме. Така, като свърши свободното време, ей тук, до този флаг, се чакаме. 2 без 5. Който не успее 2 без 5, 2 часа на хотела. Така, шегувам се, естествено за 5 минути на стигнете. 2:10 най-късно трябва вече сме се събрали, 2:10, 2:15 най-късно трябва да сме пред хотела, качени в автобуса всичките. Но който наистина не успее тук 2 без 5, 2 часа да е там. Ще тича, ако трябва. Значи трябва да сте германци. Разбира се, как? Разбира се. Още 2 думи, може? Да, може. Да се ориентираме. Казахме, че това е паметника на Свети Климент и площада го носи същото име. Той е покровител на Охрид, патрон. Свети Кирил и Методий. Претинавам я тамо. И този паметник е по повод 19 януари, Йорданов ден, 13 дена разлика. Ние караме по стариот календар и тогава тук се събират може би 10 000 охридчани. Владиката Охридски ходи на върха на пристанището, хвърля кръста и от тук едно 200-300 момци и девойки има, скачат на температура от 6-7 градуси и кой го хване е герой на деня. Всички са здрави. Така. Сашо ви каза за знамето. 2 думи и за знамето да кажем. Ще ходиме.
Когато Македония стана независна, 1991 година, Югославия беше федеративна, се разпадна на 6-7 републики, държави. Първото знаме на Македония беше с 16 крака. Слънце в средата и 16 краци. Обаче имахме проблем с гърците 30 години почти. Те казаха не може да има 16 краци, защото това е символа на Вергина, столицата на Филип, македонски. Това е наше и заради това се промени след 2 години месечини и сега е с 8 крака. 8. Като японското малко. Още едно нещо да ви кажа. По-точно един награден въпрос. Велик е нашия войник. Да знаем сите. На мъжете, така. Има и мъжи. Къде е написано? Знаем. Македония. И кога? И от кого? Къде? Тая планина се казва Галичица. Вие днес ще ходите за Скандинавия, не? Оттам ще минете. Много тихо думаш, че извиняваш, хубаво думаш, ама много тихо е. Абе имам проблеми с гърлото. Извинявам се, аз ще пиям яйце утре. Не, утре имаме микрофон. Върха, виждате го в облаците, казва се Магаро. И за време на Първата световна война, от 15-та до 1918 година, там се водят тежки битки. На този върх са французите, а по-на север, към Охрид, дето е по-малкия върх, българска чука се казва, са българите. И 1917 година Константин Георгиев, подпоручик, пише текста, той е от Казанлък. Има ли някой от там? Не. Нема. А музиката я пише един музикант, войник, Михаил Шекерджиев. И за първ път е изведена тук, на Охридският площад, от страна на Австро-Унгарският духов оркестър. Нали сме съюзници с австро-унгарците и за жал губиме тази война. Нема награда. Айде, оги. Те за тия планини некъде дума. Се интересуваше за корабче. За дигнат ръце. Те го къде обясняваше Кръсто къде за Йорданов ден. Къде се фърлят за Кръсто. Prema sunce osvrt. Въздухът е много такъв в чист. От всекъде планини. От всекъде е планин. Здрасти.
Ма, и тук да чуваш, ела. Това е Охридския музей. Или може да прочетете Куќа на Робевци. Къщата на семейство Робеви. Некъде началото на 19 век Охрид, малко градче, и най-много основно препитание им е било обработка на кожи и рибол, разбира се. Некъде около 200 и кусор семейства се занимавали с обработка на кожи и някой трябва да ги продава. 2 семейства се продавали, от които едно е било Робеви, най-богатото. Търговец. Имали се представителство в Виена, Лайпциг, Венеция, богати. Един турчин, 1829 е построена старата къща, но един турчин я гори, Уштрев бек, някой злодей, бандит, но както са били богати, построяват това. 1863 година. 2 години след като изгонят. От това трябва да се прибере. Внимавайте. Да, видях. Да не стане. Тук за паркиране са го сложили много на неудобно място. Двама братя правят двете крила за всеко и за неговото семейство. Едното е това, другото е в продължение зад това кьошенце. Едният брат се е казвал Константин Робев и е бил лекар по професия, другият е Анастас Робев. Освен, че са били търговци и богати хора, били са и патриоти. И сега искам кратко едно нещо да ви прочитам писмото, което Васил Левски го пише на Константин Робев, лекарът. Докторе и драги брате, дойде най-сетне часът да помислим и за вашия край. Работата не ми позволяваше досега да дойда и за Македонията. Понапред трябваше да се завърши всичко тук по-близко до брегот, да постепенно да вървим все напред към Македония и Тракия. Аз помня много добре, каквото сме говорили в Цариград, че там при по-спокойно може да се работи, защото по-малки съмнения ще се хвърля по работите. А и ние мислим, че ако трябва да се развие байрака, това трябва да стане и по всичките страни на нашето отечество. От никъде помощ не можем да чакаме, нито пък да желаем. Каквото направим, сами да си го направим. Така е по-редно и за нас и си е. Да даде Бог здраве, като мина към Щип и Скопия, ще гледам както иде да дойда и във вашиот град, да наредим потребното. Лицето, което вие ще приемете, ще ви предаде билети и устава на привременото ни правителство и каквото и потребно, наредете там до моето идвание. Най-главното си остава да събирате пари и да набавите оръжие, като най-потребно на първо место. Август 1872 година навсегда навсегда ваш брат Дервишоглу Аслан, църтичка Васил Левски. Август 1872 година. Знаеме, че никой път не идва, защото следващата година увисва на веселото. Така. Сега ходиме до Света София, продължаваме, нали? И там ще ви кажа нещо за правописната реформа, 45-та година. Куќа, виждате там какво пише, вие сме гледате по-добре. Куќа и на третата буква К има една църквичка отгоре.
Там ще поговорим по-широко. Света Софија, најстарата црква в Македонија и најголема. По отношение кога е направена и од кого нема еднозначен одговор, има повеќе предположенија, но веројатно најточното е че е построена некаде во 9 век од страна на Борис Михаил на темелите на постари цркви. Значи тука, като се влиза в црквата, ние сега нямаме време всичко да гледаме детално, има една сонда, 3-4 метра е длабока и вижда се 7 различни пластове. Ранохристијанска базилика, преди това римски терми, езически храмови и така натака. Нели бирали се места кадето има посебна енергија. Казахме, че Борис I. Покасно, крај на 10 век, поточно ще говориме за цар Самуил горе, 997 се короњасва за цар и пак предположението е, че тука се короњасва. Охрид пада под османско робство, завзете од османлите 1395-6 година, крај на 14 век и вече в следващиот 15 век, към средата, тази црква, както и много други, и България също, е претворена в джамија. Северната купола я гледате. Точно там, където е крстот, е било едно малко минаре е било, което минарето и джамијата съществува до Првата Балканска војна, до 1912 година, когато е разрушено и пак е върнато в първобитна состојба. Пак е, нели, црква. Сега се ползва повече като музей, отколку като црква. Ретко има служба на некој многу важен црковен празник. И само още това да кажа, че 1018 година, когато престава да съществува Първото българско царство, нели Василий II окупира целата България, и тогава той казва, в едно царство, сега всичко е Византија, нели? Не може да има двама патриарси. И тогава имало патриарх в Охрид, Охридската патриаршија. Нели сега ще има в Охрид архиепископ на едно ниво подолу, една стълба. И от 1018 година съществува Охридската архиепископија до 1767, турско време вече, когато турскиот султан под влијание на гаркоманите ја закрива.
Но това е друга приказка. Исках да кажам сега 2018-та, 1000 години се честваше на Охридската архиепископија. Тука имаше многу народ, многу великодостојници, црковни политици. И беха поканени също така црковните великодостојници од Българија да участват в това меропријатие, но за жал не дојдоха. Мислам, моје мнение е, че това беше грешка, защото ни требат мостове, които се разрушени, за жал. Ајде, одиме. Трябва да видим колко са му повече. На къде е? Празник е, не? Света Варвара цркви. Високо си гледа, що е туристи. Капињако. Еј, имате замена? Како не зален делом, како да не може. Кликче? Сполајте. О, тука се сликите. Зален делом. Уживај, јас ки со Уживај. Значи, Охридскиот антички театар има ги неколку во Македонија. Нема ќе ја земам. Археолозите казват, че е бил затворен хотел и е имал капацитет за 5-6 хиляди зрители. Значи е бил Зрбовица се казва местото, а тази е резиденција за президенти и премиери. За Дождал ли е Тито некога тука? Кој го знае дали дошол? Јада риби, има тунел долу да избегне, ако некој го нападне. Елеватор има стомак да не му ослабе, што да ви кажа. Ако идете горе, аз одам на Свети Климеш и го отворам книжката си, ќе питам. Ќе одиме на това на Свети Наум.
Ама и Свети Климент е хубава. 200 дена ли е книжката българска. Аха. Съм много с нея. Ама ако не одите на гроба на Свети Климент, нищо друго не се. А оно къде е? Ево овде право. Јас одам таму. Од брдото тука кога одите за Свети Јован, през гората 2 минути горе. Ама тука на крепостта са че одиме. Там ли? Ама од крепоста му те слезете за неколку минути Аха. на Свети Климент. И таму чуда стават на гроба. Аз пред 3 пати болна, 3 пати сцелвах. Виселвање добрих на гроба. Можете се тука на Свети Климент. Таму съм водила духовни групи дори од Либанон и Етиопија православни. Замислите од каде Да, идат да. хора. Има много хора, които и добиват помощ. И за здраве, и финансиски. Много групи да не почнали много рано, а се запасни. Учите няма много време. Тук има М? хубава гледка. Да, да. Оно е от всекъде убаво. От крепостта още повече. Това някакви подсраквенци. Сега отиваме на Самуиловите крепости, но малко е стърно. Надявам се, че всички можем, не? Има едно правило, когато се ходи в група. Той дето е първ, той разказва. Сега сме място за тази тема. Очаквайте продължение.